Преди да започнем с постригването, е добре да измием косата на клиента с отговарящи продукти за неговите коса и скалп. Шампуана трябва да е съобразен с скалпа, а балсама или маската с дължините на косата. Ако нашият клиент се оплаква от косопад, може да предложим ампули против косопад. Косата се мие два пъти с шампуан и един път с балсам или маска. Трябва хубаво да нанесем от шампуана, за да може добре да изчистим скалпа. Има клиенти с чувствителни скалпове, към които трябва да сме много внимателни. Преди да нанесем балсама, трябва добре да измием косата от шампуана. В случая нанасяме балсам за суха коса. Трябва добре да размачкаме косата, за да може балсама да подейства. Изплакваме балсама. След като косата е добре изпогната, трябва да изцедим излишната вода. Завиваме косата на клиента с кърпа. И го настаняваме на стола за постригване. След това слагаме още една кърпа на раменете и пирелина, за да го предпазим от космите. Слагаме кристали за коса или друг продукт, за да разрежем по-лесно косата. Нарезваме хубаво косата отдолу нагоре, за да избегнем накъсване. Трябва много внимателно да разрезваме косата, особено ако тя е къдрава и дълга, за да не оскубим клиента. Вадим гребена от разтвора и го изплакваме много добре. Той трябва да е добре дезинфекциран и измит. Преди да бъде постриган, всеки един кичур от косата трябва да бъде добре издърпан, за да може той да е максимално равен. Главата на клиента трябва да е наведена напред, за да избегнем неравности.